Над 200 ученици, разделени в 45 отбора, се включиха в четвъртото и най-голямо до сега състезание по програмиране на Техническото училище по електронни системи. То се проведе в рамките на 3 дни, през които младите програмисти изграждаха своите проекти от нулата. Тъй като тази година Техническото училище по електронни системи отбелязва своята 30 годишнина, една от темите на проектите е именно юбилея. Както и проекти, свързани с история и бъдеще, като например това да възродят интереса към историята, използвайки новите технологии, или това да подобрят бизнеса, университетите и училищата и изобщо цялата образователна система, използвайки отново технологии. Сред достигналите до финала са Виктор и съучениците му. Те са направили чат-бот, който може да се самообучава според интересите на потребителя, в случая история. Това сме го постигнали с машинното самообучение, тази технология сме използвали. И също така чат-бота може да разпознава твоите емоции от текста, който пратиш, и така да се обучи, че дадени неща ти харесваш, а други неща не ти допадат и не искаш от тях да получаваш повече неща. А Кристиан и приятелите му са създали и самия хардуер на техния проект Светлинна лента, която може да бъде програмирана и за игра. Ние сме направили една игра, която също може да бъде използвана и за украса. В момента виждаме тази функция. Целта ни е да я сложим на стената в ТОЕС, за да може учениците, които все още не са влезли в това училище, да разберат какво ще научат вътре. И ние сме използвали някои от тези неща. Това е една платка, ние сме запоили разни работи и елементите, работи помежду си. Всяка година новаторският начин на мислене на учениците впечатлява не само преподавателите, но и IT-професионалистите, които са ментори и членове на журито в състезанието. И всяко поколение млади програмисти се оказва по-изобретателно. 12-ти класове, които са на изхода да завършат своето образование при нас, се учудват на технологиите, с които боравят малките, 8-9 клас. Как се справят, как мислят. Нуждата от IT-специалисти не само у нас, но и по света все още е голяма. Затова доцент Стефанова приветства всяка институция, която спомага за обучението и развитието на талантливите бъдещи български програмисти.